обещаете на пловдивчани, ако станете кмет? Управление с човешко лице и обърнато към тяхните проблеми. Честност, преди всичко. Честност и откровеност. Това е, което мога да кажа. И решаването на всеки един проблем, защото всеки си има проблем, малък, голям. Така че едно нормално управление с човешки облик. Заявихте много проекти в предизборната си програма, само че кой ще бъде първия, на който ще поставите акцент, ако бъдете избран? Трафика. Трафика е нещо, което задушава Пловдив и което от ден на ден става по-голям. Оттам се замърсява въздуха. Може би от първите дни ще трябва да се работи за трафика. Всички ние попадаме в задръстване, така че не е приятно, става все повече и повече. Пловдив се развива икономически, областта се развива икономически. Всички има и нови хора, които идват да живеят тук. Така че това е нещо, което мисля, че съм сигурен, че първото нещо, което ще почнем да работим. Пожелавам успех на всички кандидати, кмети и на общини от ГЕРБ в цяла България, на районни кметове и на всички общински съветници в цяла България на ГЕРБ. Да продължим доброто, което сме започнали.